Припомняме, че в края на януари беше направен ремонт на по-разбитата половина на улицата, като терена беше изравнен и капаците на шахтите сменени. От тогава обаче в останалата част, според хората, не е извършвана никаква дейност, а пропадането продължава. Въпреки, че мястото е оградено, автомобилите минават много бавно оттам, тъй като има оголена арматура с остър ръб. То си хлопат, капаците си хлопат, те не са направени както трябва да бъде. Има моменти, когато може да се, както преди се надигна долния капак и щупи на един носачче отдолу. И тогава се дигна валянката и какво и додуха уж да правят, 2-3 дена 4-5 човека се въртяха, его до кога стигна работата. Няма осветление, няма абсолютно нищо, знаците си стоят, никой не се вижда да работи. То е от преди нова година, от есента на миналата година. Голяма офанзива сме. Според Владимир Ников, трудно може да се обясни защо ремонта на шахтата все още не е приключил. Някой не си върши работа или парите са взимати и не им стигат за една турба цемент. Не знам. Просто нямам думи. Аз вече бактисах, аз се махнажията ме нарича тук. Ако додат тук някой път, ще ви се обаря, да дойдете да видите колко хора ще додат да работят. Един ще копа, 4-5 човека отстрани ще го гледат. Хората се надяват отговорните институции най-накрая да вземат мерки за довършване на ремонта, който продължава повече от половин година.